Искате ли да бъдете в небето с един егоистичен човек? Знаете, че всичко започна в небето с една личност, която помисли, че нещо може да бъде негово. Този, който започна лъжата в себе си. И на колко повлия това? На цялото небе. И така, идеята, която някои теолози имат, е за колективен грях и колективно покаяние. Това е много заблуждаващо нещо, защото не взема предвид индивида. Виждате ли, когато Датан, Авирон и Корей се разбунтуваха, синовете на Корей не бяха на негова страна и не умряха. Така че когато Ахан беше убит, може би цялото му семейство знаеше за това и не казаха нищо, защото го скриха. Така че може би това е причината, защо всички те бяха отстранени. Защото в небето не може да има нищо нечисто или лъжа.